и се подготвяме за началото на отборното първенство. Да обясниш с две-три думи на зрителите, включително и на мен, как са примерно 4 човека срещу 4. По трима човека излиза, четвъртия човек е писан резерва, ако евентуално се контузи някой от тримата. А Ники, извинявай за прекъсването, категория има ли тук? Не, категории няма. По реда на записване се представят първи, втори, трети човек и четвърти. Може да се паднат различни категории. Това е в зависимост кой треньор на какво е заложил. По принцип, първите номера са най-силните са представени, втори и третите. А, т.е. това вече да се зависи от треньорите. Треньора слага номер едно най-силните. Треньора да слага и после няма право да ги променя. Ясно, да. В реда на срещите. Ето както тогава са, няма нужда от жребий. Да, както са заложени първоначално, така са до края. А тук виждаме голяма разлика в килограмите пред двете дами. Ами да, както казах, руснаци са заложили първия човек. Поляци също са сложили първия човек. Най-вероятно тя има най-добрата от жените. Слагат се най-силните първи и втория човек, защото ако първи две срещи са взети от единия отбор, това означава, че трета среща е без значение. Тоест, може и да не се проведе принципно. Провежда се, но е без значение, защото се взимат две от три. Така че ако първият се вземат от първите хора, трета среща не е необходимо да има. А рускинята не даде шанс. Рускинята не даде шанс, да, 1-0 за Русия. Нека да видим дали ще има. Ако втората среща също е спечелена от Русия, Русия печели. Без значение на третата среща. Затова казвам, че всеки слага първите хора да излизат първи. Първи, втори и трети най-силните. За да могат да вземат първите и втората среща, които са от по-голямо значение. Да, това е логично, което го казваш. Изключваме случай, ако най-добрият състезател на категория 60 кг. Да, но все пак тук са съобразени с това, че нали, тук са едно опан, така че... Абсолютно. Се гледат да слагат по-тежки състезатели, дори и да не са станали шампиони в категорията. Това, което вчера разбрахме от теб, докато коментираше, аз поне запомнях, че Полша е една от страните с много добри традиции, още от деца. Ти ни обясни, точно че там така, от детски градини... Така. Последните години много напреднаха. От детска градина взимат групи. От там момчета, юноши, до мъже вече са доста добре рутинирани състезатели. А тук захвата как се струва на тебе в момента? Коя е в по-добра позиция от двете? Тук са еднаква е позицията. Едната ръка отвътре, другата отвън. Рускинята взе преимущество. Тук завъртяя. Общо взето тук са 50-50, 50-50, който може да преодолее. И тук Русия вече... Русия победи току-що. Русия нали? Победи, да. Трета среща е извън значение. Само протоколна, така да кажем. Може би и полякината ще излезе сама. Нека да видим дали ще се случи така или... Ще се опита да все пак да отстрами полския отбор. С една победа, да. Да. Рускинята все пак е готова за борба. Защото, както казах и вчера, тук трябва да си на 100%, за да няма контузии. Виждате, че килограмица доста. Има около 80 см е издигнато самото дохио, за да може да се вижда по-добре от всички. Да, и той е много малко след игралното поле. Тоест много често хвърленията приключват долу. Точно така. Затова всеки трябва да е на 100%. Ето, виждате. Полякинята тук трябваше да излезе сама, за да не получи някаква контузия, но тя предпочете да се сбори. Тотално превъзходство на рускините е 3-0. В тези срещи. Тук сега, понеже са три отбора, ще има игра всеки срещу всеки. Русия в момента би Полша. Сега между Полша и Естония ще се види кой ще развие и
ако полякините загубят, вече естонците, естонките и рускините ще играят за първо и второ място. Аз тази естонка е едната, която е най-висока. Те я помнят вчера. Тя много да, добре тя стана първа, да. Днес също така доста добре се представи. Но виждам, че тя е трети номер поред, което според мен е грешка. Много, да, много интересно, защо така. Тя има и ръст, и килограми, и умения, както видяхме, но това се е преценка на естонския тренерски щаб. Ами понякога трета среща е означение, когато са една на една, но пак казах, това е грешка на тренерския щаб, защото ако първите две срещи станат са за полякините, трета среща и да надвие няма никакво значение. А и е хубаво да започне отбора с победа, затова казвам, че най-силният състезател трябва да е първия. Да. Да раде малко късно останалите. Нека да видим тук какво ще се случи. А, нова полякиня. А те сега за тази среща имат нов брой, първи, втори, трети. Не като първото, както беше. Ами... Това момиче не игра срещу отбора на Русия. Така е, да. Явно са направили някаква заменка. Или контузия, може би едното момиче се държеше. Контузия, да. Да. Е, много хитро. Това беше много хитро. Излъга я по лекината. В първия момент си помислих как може това малко момиче да спре този валяк срещу нея, но... Направи две бутания. Естонката тръгна да връща. И тя наказа, като я удари. Отгоре я свали. Много, много. Красива победа, хитра, да. Нека да видим. Тук отново грешка на естонския отбор. Вижте какво момичен се сложи за втора. Да. Ще победи полякинята, да, очаквано. И 2 на 0 за Полша, което, както казах, трета среща. Най-силният състезател на Естония. На Естония е без значение. Но тя ще излезе, естествено, за да покаже, че Естония има добри състезателки. Очаквахме тая победа. Очаквахме. Полякинята е доста наопитна и тръгна хаотично. Видя се, че има желание, но никаква подготовка. Сега ще играят последния матч според мене. Естонките имат една загуба, ако загубят и от рускините, стават трети. Полякините имат директна загуба от рускините, което ги нарежда на второ място. Нека се пак да изчакаме тази среща, но самата подредба на естонките е много неприятна и също отбор като Русия няма да имат шанс. Но както казах, сумото е много динамичен спорт, всеки може да загуби от всеки. Нека да видим. Да.
И очакваме четвъртия умрука, както вчера ни обясни. Нали? Четири ръце трябва да има на Хиот и тогава се дава старт. Естонката се предаде без бой, така както се казва. Точно. И Русия на една победа от спечелване на да. Отборната титула. Отборната европейска титула. Надпреварата при мъжете ще е доста по-интересна. Очаквам поне 5 отбора да има. А винаги ли отборите са по 3 човека? Това е правило, така ли? 3 се борят, а иначе са от 4, защото единият човек да. Винаги е смяна. Смени какво е се контузи или иска да бъде сменен. И да, Русия печели отборната титула. Така да. Нашата фаворитка е естонката, не можа... Не можа да покаже своя капацитет. Сега може би тази среща ще бъде така... За престиж. За престиж. Двете се хващат. Това е един вид, един финал. Добър ден. Добър ден отново от Пенчо Дочев. Добър ден на Николай Николов. С радост ще коментираме отборната надпревара при мъжете с Пенчо Дочев. Нека да видим кои са отборите, които са заявили участие при мъжката отборна превара. Две минутна почивка обявиха организаторите. Обяснихме преди малко на зрителите с Ники какви са правилата на отборното съревнование. И пак да кажем за зрителите, първо се бият най-добрите състезатели, които изберат тренерски щабове, нали? Да, така е. Подбират се най-добрите състезатели за отборното, за да се изправят един срещу друг. И така да се определи отборът от страната с най-добри състезатели. Унгареца, макар с доста по-малко килограми беше. Да, килограмите не са от много голямо значение, понеже ако самия състезател има достатъчно опит да работи от колана, той може да надвие. Оказват си влияние, да, така е килограмите, но... Да, но не са всичко, нали? Не всичко, тъй, да. Не е всичко, опитът е си... Един сега унгарците, ако вземат втората среща и победата е за тях, третата се остава просто да. Като рейтингов матч. Тук унгарецът е по-опитният. Виждате колко е стабилен. Тук е може... Може да има хикс, преиграване на срещата. Сега съдите ще определят. Но поляка тръгна много агресивно в началото, избута го почти до края. Както виждате, бръкна хубаво да. Под ръката. И, но както каза, че много опитен е унгарецът. Унгарецът, да, окупите се. Беше той много стабилен, към дължите. Да, че си прав, повторение. Много добри бойци са тези двамата. Да. Или бойци, правилно ли е да ги наричаме в сумото? Ами да, той си е боен спорт, защото има позволение на ударите. Да. От половината на кръста, нали?
Видяхме без замах. За последните 1-2 дни видяхме няколко така хубави удари с длан. Агресивни. Да, агресивни. Агресивен спорт е сумото, боен спорт се води в Япония, се говорят боен спорт. Не, ние с Христо доста говорихме на темата Япония и на мен и на зрителите ни стана много интересно, защото ние не сме запознати за каква е религия сумото, но да се върнем на срещата. Ето виждате как избута, влезна под него. Ева на унгареца. Унгарецът е компактен, импровизира и спечели. And last match. Gode Grafau Molnar Tamas. Сега отново се включва. Отново. Ето, виждате за какво става въпрос. Здравейте отново. Николай Николов се включва. Не, Николай Николов. Да. Виждате повторението. За какво надлъгване става въпрос? Много добра техника на унгареца. Сега ще се изправят Италия и Азербайджан. Италианците тази година за първи път от доста години участват. Говорих с треньора, който ги е довел. Каза, че предимно от джурото и борбата са техния отбор. Имат желание за развитие. По-нататъчно развитие. Както казах, има наблюдатели от Турция, от Гърция, които до сега нямаха желание да участват, но и те проявиха интерес. До година са заявили, че ще участват с пълни отбори. Нека да проследим тук двубоя между Италия и Азербайджан. Знаете, че азерите имат добра школа в борбата. Състезателя, който се качва, е типичен състезател от свободния стил. Доста по-тежък от другия. Доста срещи направи състезателя от Азербайджан. Нека да видим какво ще случи тук. По-опитен изглежда и за срещата. Нека да видим тук как са подредени италианците. Както вече казах, подредбата е много важна. Защото ако първите два двубоя са взети от единия, третия е без значение. Така че тактически тук трябва да бъдат подредени най-силните хора да са първите двама, за да могат да вземат първи две срещи и да обезличат третата. Напълно съм съгласен. Фал старт. Не бяха сложени 4 ръце, както повелява правилника. Ето сега трябва да даде сигнал вече. Добре, имаме старт тук. Доста добър старт, но по-стабилният азербайджанец победи. И тази среща вече е взета от Азербайджан. Третата среща е протоколна. Само нека да видим все пак дали ще се състои. Опит единствено трупат италианците от това състезание. Вижте как Азербайджан
тактически е сложил най-лекия състезател от трета среща. Въпреки, че понякога първа и втора са взети. Но ако първата и втората среща са по една, като те виждате. Току-що пред нас дойде една от най-изявените ни български сумиски, Изабел Христова. Христова, да я приветстваме. Добре дошла, Изабел. Победа за Азербайджан. Грузинският отбор е заложил на сигурно. Първият човек им е най-тежкият и най-силният. Тъй като цяло са представени от тежко атлети. Всичките са тежки. Повечето са в тежки категории. На малките почти нямат. Казахме още един път, че от 3-4 години вече с цел популяризация на спорта в сумото са въведени нови категории. Има категория 70, 77, 85, 92, 100 кг до 115 и оттам нататък вече тежка категория. Допреди 5 години имаше само 3 категории. Това бяха до 85, до 115 и плюс 115. Но това ограничаваше много хора да не могат да вземат участие. Много от хората, които имаха желание да спортуват, просто нямаха килограми за тези. Виждате, само 3 категории, в момента са 5-6 категории. Много повече хора, много повече се пълнят залите, което е добре за всички, популяризира се спорта. Нека да видим тук как ще прочете срещата. Победа за Грузия. Грузинец е рутиниран. Поне от 5 години го виждам по състезания, тренира. Го забелязвам, може би, преди това, но 5 години взима медали. Опита вече се казва. Виждате тук вторият човек на Грузия. Също килограмите тук са доста. Единственият шанс да бие е да се дръпне и да го изложи по този начин поляка. Но това едва ли ще се случи точно на тази среща. Нека да видим как ще протече все пак. Добре тръгна, но се спря. Направи захват грузинеца и ще бъде изнесен най-вероятно поляка. Да, ето това се случи. И трета среща вече е протоколна. По принцип тук повече треньори биха посъветвали ако отбора губи да не се напълза, не се контузи. Виждате пак голяма разлика в килограмите. Единственото, което тук мога да си навлече полския състезател, някаква контузия.
но той все пак виждам, че излиза за борба. Нека да видим, може пък да отстрами Полша с една спечелена среща. Едва ли ще се случи това. Както каза, грузинците са много рутинирани. Стабилни. И се борят за всяка среща. 3-0 за Грузия. С единолично 3 победи срещу 0 за Полша. С което дават заявка за виждаме, че тук отбора на Русия не се е включил в отборната надпревара. Най-вероятно пазят сили за утре, когато ще са най-интересните срещи. Между мъжете и жените. Преценили са явно селекционерите, че трябва да пазят сили. Нека да видим тук интересна среща. Унгария срещу Италия. Унгарците имат добра школа. Италианците са както казах, тази година за първи път се представят. Преди 5-6 години пак имаха участие, но бяха спряли, бяха направили една пауза. Сега отново изявиха желание да дойдат. Нека да проследим, килограмите са горе долу едни и същи. Добър захват е направил. Виждате как и в двата случая можеше да бъде хвърлена учимата. Тръгна италианец да направи, но беше изпреварен от унгареца и падна с собствената си хватка, която е тръгна направи. Унгарският отбор работят много от колан, имат много опит, добра школа и всичко се вижда, крайна сметка. Нека видим, тази среща е интересна. Италианца е доста физически здрав. Предишните срещи го гледах, че добре се представи. Нека видим тук. Унгарецът изглежда по нисък и по-дребен, но пак е много опитен. Нека видим тук какво ще се случи. Победа за унгарски отбор. Явно го понатисна италианец, след като загуби. Тук ще има сблъсък на тези двама състезатели, който е без значение за отборната среща. Унгарците вече са победители. Все пак нека да проследим. Подгъна се крака на италянеца. Не успя да удържи. Ще види на повторението. Не му издържаха просто краката. Много неприятна контузия може да се получи тук. Слава Богу, нищо няма на момчето. Но ако ръка му беше останал отзад, щеха да имам големи проблеми с коляното. Ето виждате още един път повторението.
тръгна да хвърля италианския стезател. И следващия момент беше хвърлен от унгарския. Грузия срещу Азербайджан. Това може би ще е спора за първото място в групата. Виждате и последната среща, как му се подгъна, не му стигнаха силите, просто раздържи. Мина на прекръкът на италянеца и падна отдолу.